Окей, канчени. И избрах тази клиника и не сгреших. Погледнете усмивката ми сега. Преди не можех да се усмихна така, защото ме беше срам. Зъбите ми бяха доста криви, много криви. Сега мога да се усмихвам без да ме е срам. Заповядайте всички хора, които желаят да имат прекрасна и красива усмивка. Заповядайте тук, в тази клиника, ще получите мечтаната усмивка. С прекрасен екип, работят много добре, много бързо и са доста френдли. Благодаря за всичко и за красивата усмивка. Thank you, Elf Smiles.